Откривам заседанието. Редовното за месеца заседание на местния парламент в Пазарджик започна с полагането на клетва от нов общински съветник Нона Загорска. Тя взема мястото на Любомир Гечев, който бе назначен на поста заместник кмет на община Пазарджик. Да спазвам конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя. И във всичките си действия да се ръководя. От интересите на гражданите на община Пазарджик. От интересите на гражданите на община Пазарджик. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. В дневния ред на заседанието бяха включени 7 точки с 2 допълнителни, едната от които бе излъчването на представител на община Пазарджик в ВИК асоциацията. Като конкретното предложение на заместник кмета господин Гечев, Любомир Ангелов Гечев. Това е първото от предложението. На второ място е една поредица от 3 точки, която следва да упълномощи господин Гечев да гласува за приемане на решение в асоциацията относно правилника за организация и дейността й и е конкретно свързано с определянето на вноската от страна на държавата в асоциацията и тя е определена на 8000 лева. На второ място да съгласува изготвен от ВИК оператора актуализиран план за опазване на околната среда на основание вече член 5 от договора между асоциацията и ВИК дружеството и на трето място да одобри изготвен от ВИК оператора актуализиран план за действие при аварии, пак на основание на този договор между асоциацията и ВИК дружеството. Община Пазарджик ще търси помощ от Министерството на финансите. Това обяви кметът Петър Кулински. В момента подготвяме една бюджетна процедура по Закона за публичните финанси, 103, член 103 от Закона за публичните финанси, с която ще поискаме безлихвени средства от Министерство на финансите за така наречения касов разрив. Това са средства, с които ние искаме да рефинансираме стари лихвоносни задължения на общината. Безлихвено, разбира се, без никаква лихва. Както се казва, по-добре да ги дължим тези пари на Министерство на финансите безлихвено, отколкото на различни кредитори, които средства и които задължения към тях трупат само последващи задължения. Така че това са изключително важни теми за Пазарджик, за община Пазарджик и ще ви помоля така да бъдем добре организирани покрай празниците, да осигурим кворуми както в комисиите, така и на сесията на Общинския съвет. И след като изтече и срока на обществено обсъждане тази процедура по член 103 от Закона за публичните финанси, на извънредна сесия средата на месец януари да разгледаме и този въпрос, който е така важен за финансите на община Пазарджик. Благодаря. Следващото заседание на Общинския съвет ще бъде на 29 декември.